Искате да напишете есе по-бързо и по-добре? Ето как ChatGPT може да ви помогне да създадете есе с отлична оценка без усилие. Повечето ученици губят часове, взирайки се в празната страница, без да знаят откъде да започнат. Ами ако имахте инструмент, който да ви дава идеи, да структурира мислите ви и дори да подобрява стила ви, нека разгледаме как. Генериране на идеи не можете да решите за тема. ChatGPT предлага свежи гледни точки, които може би не сте обмисляли. Ако пишете за климатичните промени, ще се фокусирате върху политиката, бизнеса или ежедневието. ChatGPT ви показва всички възможности за секунди. Структуриране на есето, лошо организираните аргументи могат да ви костват точки. ChatGPT създава ясна структура. Въведение, аргументи, примери, контрааргументи и силно заключение, така че есето ви да има логическа последователност. Помощ при писане трудно ви е да формулирате теза. ChatGPT ще я създаде за вас. Например, ако темата ви е влиянието на социалните мрежи върху психичното здраве, може да предложи теза като социалните мрежи допринасят за тревожност и депресия, като насърчават нереалистични стандарти и постоянни сравнения. Редактиране и подобряване на текста черновата ви може да е добра, но достатъчно ангажираща ли е? ChatGPT помага за изглаждане на неловки изречения, подобряване на яснотата и дори проверка на граматиката. Искате по-убедителен тон? ChatGPT може да пренапише параграфите ви, за да звучат по-остро и въздействащо. Източници и проучване, нуждаете се от достоверни източници? ChatGPT може да обобщи ключови изследвания и да предложи къде да намерите надежни референции, спестявайки ви часове търсене. Вместо да се борите с липсата на вдъхновение, използвайте ChatGPT като свой партньор за идеи, наставник по писане и редактор. Така ще спестите време, ще пишете по-умно и ще получите по-високи оценки.